Отвънка го отваря. Как ти тогава хептен? Вижте какво чека. Да. Няма слайд. Аз вчера отчех, заради това първо да им кажа, нали, да прегледат всички отвори, дали могат да са такова, да сложат капачките. Им казах, че не са да столба, пък верандата беше заушено да сложим, но сега не стане. Който ще е, да се слагам. Трябва да се отрежи после с обраната, с мазилките да се слагам горе. Няма как да стане, ще трябва да се запушат отворите, като кондензиране не е ясно, къде ще я звъда. А то там е алуминий и 100% ще кондензира. Вчера говорих с това на Владислава Водите, собственика, сина на собственика. Ще ми стана с тези брехи. Да. И викам, свободен апартамента, да, вика свободен, той вика само, че го рекламираш, вика никой друг. И он е с 24 Не, серия. 24 го има. Ама му удари ли коята? Той не им е дал. Ти жълтия? Защото той Да. вика, аз на никой не съм го дал. Ама... Вече няма проблем с една драма, не беше тича, даже по-кръв Той вчера. каза, това не е бил теч, там за да му обясня какво било. Да. Тича. На баща му хубавото строителство. Няма значение. Имал дупки на тавана преди да Някой загорят. псовите. Да, нищо не знам как ще се обади много. Там трябва да отидем заедно, да покажем какво да. е пасел. Ма той не знам как да се... Това сега аз като защото аз това транслирам, а идеята е, че той казва, нека дойде, трябва кой ще не погледнеш. Да, но той е... Он е с мазилката и беше сложен. Да, просто ще покажеш снимки, да, как е. Снимките за отгоре, деца отгоре. Да, ще покажеш снимки на този апартамент как е направен. За мен е по-време. Аз няма нужда да ни го дай на никой. Към ни така или иначе го рекламираме навсякъде. Аз Беатричето я чакам, аз сега на пола, ама... Сега вчера... Чакай, че си викам такси... 14 часа по-късно още се вика такси, момичето. Да. Добре, ти този днес ще говориш на Ренесанса. Ми каза, че ми се обади друга да ми каже дали ще е свободен. Да отидем. 70 000 евро долу-горе може да му изкараме за възраждането. Което 70 000 евро... да вземе от банката. Което е много добре. Което е много добре. Не, аз това един 12 и 2 за комисионна и 2 и нещо 3 за прехвърляне, на него ще му трябва 15 000 евро. Той ако има 10 000 евро, да изтигне 5 000 евро. Трябва да го довършва утре. Направо да си стигли. не го мисля. Значи винаги много мислим хората, пък Да. при нас не намисли, защото сега нямам 2 лея, пък трябва да ти я дам 2000 на Косово и не знам къде ще ги дам, тази баба днеска хубаво да платиш, защото нека да не ги мислим тях, да му правим да може аз винаги казвам, купи имота, после варианти много, ма като нямаш имота, какво да го мислиш? Така е. Аз ти му казах, викам, дори да не го правиш на момента, като го вземеш на тая цена. Цената ни е много добра. Да, викам, вземаш го на тази цена. Няма Те да го може и правя. за той парк място, не знам, ще дадат нещо като подобрение там, малко да мръдне отгоре, там 1200. Евентуално. Да, малко да мръдне като подобрение. Трябва. Тъй, че стига сме ги мислили, сега нямат пари, сега и те цигани и те то сребе, пък нас има пари. Само направят на улица. Да, много наистина, и аз го съзнам като грешка, че много ги изживявам. Изобщо някъде ти каже нямам пари. Трябва да ме интересуват работа. Знаеш що, защото гледа да те изцези максимално за комисионната и той е работата, че трябва да му направиш чудото за него, защото си плати комисионна. Пак за нас никой не прави чудеса. Ние даже за себе си не правим, тогава аз това го осъзнавам, че ние за себе си не правим тези, да ги правим за хората. Не съм го има този момент, където искат всичко Аз да казвам, направим с тях. че го тероризирам за някакви хора, които са ми никакви, само да стане сделката. Добре, ти сега проблем не е, че няма да бъдат обърнати позорности. То по принцип аз не съм си представил, такова единствено е такъв долу мислех да... Не си представя да бъдат обърнати, нали? Не, Единствено само е тича долу е толкова. защото там има постоянно минаване и това... Къща Това да го правят се войшло и Да. там горе, като съм минал там много лези някъде да стъпчи да махне ръба и се... Цена. Като те вземе някакво се оправи. Не мога вече да ми се... Трябва да е Вчера им казах, искам просто отворите